По отношение на декларацията на КРИБ. Мисля, че по-нелепа декларация отдавна не сме срещали. Първо, защото ясно личи личния мотив в изведените позиции. Второ, защото очевидно няма достатъчно добре познаване за процеса, по който се правят разследванията и за отговорности на министъра и на оперативното ръководство. Това е чудесен пример за така, проблема, при който хора, които не са добре информирани, коментират нещо, което не познават. Ако не е това казуса, значи имаме казус на изключителна недобронамереност. Другото, което искам да кажа. Бизнесмените не са специална привилегирована група за МВР. МВР има отговорност към всички български граждани и ако аз трябва да определя кои са приоритетните групи, няма да бъдат тези, които почиват по 15 или 20 дни и то извън България. Това са всички тези, които сами могат да попаднат и да станат жертва или пострадали от престъпни деяния. Затова отговорностите на МВР са наистина към всички граждани и не трябва една или друга група, която има публичен излъз, да насочва вниманието към себе си. Аз мисля, че това е неморално след всичко друго. Личното ми мнение, защото се говори за това в тази декларация. Проблемите на българския бизнес се коренят в неговия генезис. Първо. Второ. В историята на неговото развитие в последните 25-30 години, в всепризнатия факт на нелоялна конкуренция в бизнеса и в крайна сметка в невъзможността на съдебната система да се справи с споровете между отделните бизнес субекти. Много случайно или прекалено нарочно съдебната система изпада от логическата верига на хората, които са правили тази декларация. До сега не съм чула становище по този въпрос и по факта, че наистина е много трудно в България за хората, които правят бизнес, да защитят интересите си. МВР стои в началото на този процес. Той минава през други институции и завършва в съдебната система. И ако някой наистина има интерес да реши проблемите на бизнеса, а не да гарантира, че определени бизнесмени ще се чувстват, трябва да се чувстват спокойни, когато си разхождат кучетата, трябва да има становище и по въпроса за съдебната система и нейното състояние. Разрушаване на МВР чрез неговото дискредитиране в опит или да се яхне, или да се използва в една или друга степен МВР. Моето тълкование за характера на атаките към работата, която вършим, е такова. И за това казвам, стига вече. Време е да се отнасяме сериозно към МВР, ако искаме то да работи така както трябва и да има резултат. Не мога да допусна лични нападки, които се използват и към ръководството на МВР, тогава, когато няма какво друго да се каже по същество. Още едно нелепо обвинение. Реформите в МВР ще ли да увеличат администрацията? Реформите в МВР са на моя компютър. Как може да коментираш нещо, което не си видял по този начин? Единственото обяснение е, че искаш да дискредитираш институцията. МВР е в ситуация, в която иска да работи много добре, прави всичко възможно в рамките на ресурсите, с които разполага. Опитва се да се реформира сцената на всички упреци и болки, които могат да последват, с една единствена цел – да се превърне в съвременна администрация, модерна институция, а не чрез опитите да бъде дестабилизиран или така омаловажен, или дискредитиран, да се върне в стария си образ на облечен в черен костюм милиционер.